Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Национален календар. На 7 април отбелязахме Международния ден на здравето. На тази дата празнуват лекари, медицински сестри, фармацевти и всички, които работят в областта на здравето. Един от основните проблеми, пред които е изправено родното здравеопазване, остава желанието на българските специалисти да заминат на работа в чужбина. Затова в днешното предаване ще ви срещнем с няколко болници. Първата от тях е в село Искрец, община Своге. Там посетихме специализираната белодробна болница. Нашата болница е уникална с климатичните си условия. Тя е създадена през 1908 година от княз Фердинанд I, който е назначил специална комисия, която е правила замервания в цяла България на климата. И установено, че тук в Искрец въздуха е с повече кислород, той е озониран и белодробните заболявания се повлияват изключително добре. Болницата е създадена изцяло с дарения, лично от цар Фердинанд. Болницата от 2000-та година е за долекуване и рехабилитация на хронични белодробни заболявания и белодробна туберкулоза. Тя е една от 5 болници в страната за лечение на такива заболявания, но единствената, която има второ ниво на компетентност на структурите. Болницата разполага с 120 болнични легла, които са разположени в 2 отделения. След един месец отваряме физиотерапия, която е оборудвана с цялата апаратура за изискване на първо ниво на компетентност. Отделенията и двете са ни от второ ниво на компетентност. Разполагаме с необходимата апаратура за това. На територията на болницата има клинична и микробиологична лаборатория, рентгенов кабинет, който е с нов рентгенов апарат, закупен през 2009 година. На територията на болницата по отношение на лекарите, 12 лекари работят, от които само 3 са без специалност. Останалите 9 лекари са с специалност по профила на болницата, с пневмология и фтизиатрия. Някои са с по 2-3 специалности, вътрешни болести, имаме бронхолог. По отношение на специалистите сме обезпечени изцяло. Зад мен се намира единствената на Балканския полуостров и мисля, че изобщо седмоъгълна кръщелна изповедалня. Построена е през 1856 година. Тя, разбира се, в момента не е действаща, но е уникална и изписана изцяло отвътре с иконописи за Божията майка най-вече. И смея да твърда, че сме една от най-добрите болници за долекуване и рехабилитация на белодробни заболявания.